Здравейте, аз съм Шерохекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Ако искате още на тази игра, не избравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не избравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме всеки ден. И последно, ама изключително важно нещо е да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми. И за хората, които не са разбрали, това е последната ни седмица във Facebook. Така че може да заповядате, защото толкова дълги стримове надали ще има скоро. Така че аз съм дължен да ви кажа. Ще започнем с Fortnite, като ще играем с вас. След това най-вероятно ще има CS или GTA. И накрая ще завършим с Roleplay. Сега да започваме. Rope Swing. Така. Предполагам това трябва да го хвана и да го удря тука. Така, добре. Мали... Тук е могло да умра. Има някакъв бутон. Майко, изкарам Помислих, че ще ме заколи с унези там. Така, надолу, надолу, бързо хвани се. Браво, Сашко. А uh -oh. А добре, тези падат. Помислих си, че трябва да се помуша между тях. Това ми изглежда като лесно. Ама не е съвсем лесно. Е сега какво да направя? Какво да направя? Ще ме сплеска! Не! Върти се! Върти се! Пъдни вътре! Добре. Айко, мила, изкарах сякъла. Айде бе, изпадай. Така. Сега надолу. Надявам се, тук да няма такива гадни неща. Трябва да се хвана за това. И се придвижваме бавно напред към касите на Call of Land Айде, Тит! Маркираха ни за задника. Оле, сега ще ни изтресе май. Добре, жив съм, жив съм, жив съм. Ам... Йес! Yes! Минахме го, браво! От втория път ретро паркур е, кажи честно, някой се е постарал да направи ретро паркур, не мога да повярвам. Пуждис! Така, добре. Уха! Евала! Скоро не бях виждал такива нива. Тук имаме Нинтендо. Охо! Така, блъскаме и това. Стар телевизор. Опаля. Въжен мост. Леле! Играл съм на такъв джойстик. Въй, това ме върна толкова назад. Окей. Супер Марио Броуз, Дедли Тауърс. Не им помни имената на игрите. Това още един въжен мост. А на такъв джойстик мисля, че не съм играл вече. Ама този май е по-нов. Това си играх до един период и после спрях. А, на такова съм играл. Уха! Чакайте! Така. Тенис, тук имаме Донки Конг. О, и това съм го играл. А, другите, честно казано, не си ги спомням като имена. М -м -м това не съм сигурен дали съм го играл. И GG. Браво, браво. Значи, не беше толкова паркур, но ми хареса, че ми върна доста спомени. Левел вирус 2. Вирусът е след мен. Окей, okay, нали не е корона? Надявам се. Uh, построи ни мост. Ма трябва да скоча така. Bridge 1. Боц, uh, О о. О о. Вирусът, побеждава. Не. Давай, давай, ой. Майко ми, изкарах си я къва. Ще ме защитаваш, ако си ти, че да ме защитаваш. Майко, трябва да съм в безопасност тук. И сега? Как да стигна до финиша? А, добре. Сети се. GG. Браво. Остоя да ме предпазиш. Едвам, едвам. С един загубен крак. Охо, помните ли ги тези нива? Тук сега трябва да си направим един Симпсон. Айде. Да видим. А, с какви очи да бъде. Ето тези тук. Така. А, с какви панталони да бъде. Скъсани. Така. След което... Каква тениска да бъде? Мм, няма да бъде с а, пак скъсана. Ето такава. А, обувки. Нека бъде с а, черни обувки. Опаля. Доста неща са му включили. А, да има нещо друго донат, а, някаква напитка и напитка с донат. Айде и двете ще ги сложим. И... След това, очила. Много ясно. Ние такива очила ще му сложим. Айде. Има още нещо. Брада. <сълък> а, ето такава неоформена гнусна брада. И... Къде е нашият приятел? Я да го видим. Не се плашете. Ха-ха-ха-ха. <същи> е, кво бе? Аз мисля, че е направил топ. Това мисля, че е сетергенска нощ. Направо е прекрасен. Трол левел. Е, тия са ми най-сладки. Я да видим. Ботълран. Да, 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 да. Добър бота урън. Опитах се да взема стотинката и малко дитето умря. Сейф. Съмнявам се. Аха! Знаех си аз. Така. А. Това изглежда гадно и страшно. Опаля, опаля. Това не е финиш. Гад, мръсна, просъхнала. Джъмп. О, oh, не. Е, тука наистина трябваше да скоча. Чакай малко. О, бе, изкарах сега къва, помислих, че ще ме убие. Ужас. А! Трол гаден. И това не е най-вероятно финиша. А, реалния е, добре. Минахме го. Мини игри. Така. Ох. Надявам се да не умре още на първата. Кво казах? Ей, той как ме боца нагоре. Така този път ще... Ще си замълча. Добре, това не може да е на такъв голям късмет, аз да умирам всеки път. Така, отсерах. Jetfall. Това преди време беше много феймъс, между другото. Оу, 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 Така, оцелях, не мога да повярвам. А, е, това е отвратително. Така, мале. Това е сатисфайнг. Така, и джиджи, мале. Печели ги, браво на мене. След 20 опит. Five nights at Freddy's. Така. Никога не съм играл тази игра, но... Ам... Мисля, че... Добре, всичко е точно. Не мога да изляза. Ова! Той е тук, мечок се показа. Той там. Аха! Няма, няма! Не си помисляй. Чакайте да седи откъде ще дойдат. А, все още едва. Тука е два. Тук е свето. Затваряй, затваряй! Няма да ме изядеш. Няма. Съжалявам. Аре, тръгвай си, добре. Тръгна си. А, да видя откъде ще дойде следващия. Само част трябва да отида до там, за да светне. Четири. Има ли някой в четири? Ето го! Мале, на косъм! Дали ще дойде отново? Ще ако дойде, умирам. Ако от другата страна, 5. Дали са ги направили да се редуват, не знам. Тук няма никой. Празно е. О! Ето го! Здрасти! Няма да влезеш. Заключено е, съжалявам. А тази светлина не, не става с цъкане. Браво, успях. Като за първи път да я играя, мисля, че добре се справих. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало, ако е така искате още хепи юс. Не забравяйте, това е готова да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откривате долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.